Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа да си направите бърз антигенен тест за нашата сватба. Отнема само 2-3 минути и е много лесно. В този плик имате абсолютно всичко, от което имате нужда. Ние ще ви дадем този плик преди сватбата и бихме искали да си направите теста или деня преди сватбата, или на сутринта преди сватбата. Както казах, това е пликчето, което има всичко, и също има и една пластмасова или хартиена чаша, която е пробита отдолу на дъното, за да може да се сложи проверката вертикално и да не изтича течността заедно с секрета. Сега ще отворя пликчето. В него има абсолютно всичко. Първата стъпка е да си измиете хубаво ръцете и да си издухате носа преди да се направи теста. Това е тампона, който се вкарва в носа и в устата. Това е проверката, която се слага тук в дупчицата на чашата и стои ето така вертикално, и тук се изсъква течността, която след малко ще покажа. Това е самият тест. Него сега ще го отворим и ще го оставим просто на масата, докато сме готови. Ето така изглежда теста. В него има една дупчица с номер с S, буквата S на него. Тук се слагат двете капки, които се взимат от проверката. След малко ще покажа как става това нещо. И тук, където пише T и C, показва резултата от теста. Когато има едно C, тогава е негативен теста, или една чертичка на C е негативен теста. Когато има две чертички, една на T и една на C, тогава е позитивен теста. Да се надяваме, че всички са негативни. Изваждаме другите неща. Това е течността, която се вкарва в проверката и се смесва заедно с секрета от носа и от устата. Сега ще отворим това саше се казва, и ще го изсипем вътре в проверката. Ето така само се завърта и изтискате цялата течност вътре внимателно в проверката. Не е много, не повече от милилитър, за че е вътре. И сега цялата течност е изсипана вътре в проверката. Ще отворим тампона, който се слага вътре. Чрез него се взима секрета от устата и от носа. Тампон е достатъчно дълъг да се сложи в носа и в гърлото. На тампона има една част, която е с тъканта. Първо се слага, взима се секрет от устата, 4 пъти се върти от едната сливица, не е нужно втората, ако искате може втората, и после около 10 секунди вътре в носа. Сега ще ви покажа как се прави това нещо. Първо започваме от устата, взима се секрета от там, където е сливицата, възможно най-дълбоко, и не се престаравайте прекалено много. Това е секрета от сливицата. И сега 10 секунди вътре от носа се взима секрет. Без да се престаравате прекалено много, да ви става гадно, просто бъркате толкова, че да не ви се гади. И сега този секрет се разбърква в течността на проверката за 15 секунди. И е важно тъканта на тампона да бъде вътре в течността. 15 секунди се разбърква. След това само изтисквате тампона на стената на проверката. Тампона се изкарва, слага се на една страна, която после ще се хвърли, и просто после взимате и проверката и се затваря капачето на проверката. Капачето има малка цетка, от която излиза всъщност течността. Взимате самия тест и в буквата S изтисквате 2 капки. Само 2 капки, там където е буквата S. 2 капки изтисквате, като проверката просто се обръща надолу с главата и се изтискват внимателно 2 капки. Капките не падат, само падат, когато почнете да стискате. 1
2. И това всъщност е теста. Сега чакаме резултата от самия тест. Оставате го за около 5 минути и излиза резултата. Сега ще покажем как резултата се показва. Самият тест почва да се пълни с течността и излизат чертички на самия тест. Ще видите как, ако е негативен тест, на буквата C ще има една чертичка, която в началото е бледа и после става доста плътна, ако е негативен теста. Ако е позитивен теста, ще има две чертички, една на C и една на C. Да се надяваме, че този тест ще излезе негативен и всичко ще е наред. Изчаква се около 5 минути някъде. Сега ще видим, вече почва да излиза чертичката на C. Леко е бледа, но след време ще се избистри и ще изчакаме просто още, може би, около 30 секунди и почва да става съвсем ясно, че тестът е негативен. Вече се вижда доста ясно, че има една чертичка на C, което означава, че тестът е негативен, но все пак трябва да изчакаме около 5 минути до края на теста, така да го кажем, за да сме сигурни, че няма да излезе и чертичка на буквата T. Мисля, че това е вече доста ясно. Когато го правите, просто изчакайте, за да се уверите, че е негативен теста. Това беше от нас. Тези тестове ще бъдат предоставени от нас преди сватбата на всички наши гости и благодаря много. Ще се видим на сватбата.